Здравейте, приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси след Гран-при на Испания. Естествено, в голяма част от тях, в центъра на вниманието, е поставена работата на гумите. Най-различни аспекти от представянето на водещите отбори са разгледани във вашите въпроси. Може би да започна с въпроса на Стефан Димитров за работата на Red Bull, дали Red Bull не загубиха вече своето предимство от последните години, дали всичко това се дължи само на недостатъчно добрата скорост, която демонстрираха с двата типа гуми, използвани в Испания. В огромна степен мисля, че Red Bull допуснаха и тактическа грешка по време на неделното състезание за Гран-при на Испания на пистата Каталуния, защото лично аз отдавна не бях наблюдавал до такава степен на увереност при избора на моменти за влизане в боксовете, каквато видях по време на неделното състезание. Естествено, след като надпреварата завърши, внимателно слушах онова, което каза и Кристиан Хорнер и Себастиан Фетел. Опита да се направи надпреварата с един стоп по-малко доведе до забавяне на влизането в бокса, специално за Себастиан Фетел, в по-малко степен това се отнася за Марко Евер, при него имаше и друг тип трафик в хода на надпреварата, но мисля, че за първи път от много време насам наистина Red Bull допуснаха и тактическа грешка, плюс всички останали елементи, с които е свързано тяхното представяне по време на един състезателен уикенд. Забавянето с момента, в който Фетел влезе в бокса още в началото на преварата при смяната на меките гуми с по-твърдите, доведе до загуба на позиции, защото изоставането в рамките на много кратък период от време, в който един пилот остава на пистата, но с много износени гуми, е много-много голямо. Като цяло, що се отнася до представянето на Red Bull в последните състезания, изобщо в настоящия световен шампионат, аз мисля, че още през зимата стана дума за това в нашите срещи, че според доста анализатори концепцията на развитие на Red Bull, идеите, които има в техния автомобил, вече са достигнали до почти абсолютния таван на своето развитие и много по-трудно за тях е допълнителното развитие на колата в сравнение с останалите екипи, които имат свежи идеи, които се развиват от миналата година, например, които те първа дават резултати. Има идеи, които очевидно не дават достатъчно добри резултати, като тези, които търсят в момента като начин на решаване в Макларен, където пък като допълнителен проблем се яви и разлика в данните, които се получават на пистата и това, което излиза като информация, като предварителни очаквания от аеродинамичния тунел. Но това е вече друга тема, друг въпрос. Следващия въпрос пък е свързан естествено с представянето на Мерцедес. Рашидов ме пита, тъй като е прочел в последния брой на нашето списание така, анализа за развитието на Мерцедес, за тяхната скорост и за това как на 180 градуса се обърна отличното им темпо в квалификациите. По време на състезанието загубиха толкова много позиции. На какво се дължи това? Има ли развитие? Намерени ли са верните решения? Без да преповтарям всичко, което сме разказали в последния брой на нашето списание, само ще отбележа два за мен изключително важни факта. Единият е, че огромната част от проблемите на Мерцедес тази година са свързани не толкова пряко с работата на това иновативно окачване, за което сме разказвали още преди две години, или с аеродинамиката на колата, която е развита, а най-вече с използването на кланда ефекта при аеродинамиката в областта на задната част на автомобила с изгорелите газове. Мерцедес бе един от отборите, които в края на миналата година едва успяха да развият тази технология, да използват изгорелите газове, за да създават по-голямо притискане към пистата. Този факт сам по себе си води до още недостатъчно добре изграден начин на работа на двигателя. От тук е в огромна степен
обяснението за много голяма част от проблемите, които има в техния автомобил. Разбира се, това не обяснява всичко, а е само един от компонентите, но той е много важен компонент. В момента, за да работи добре цялата система на обдухване на дифузиора от изгорелите газове, в резервуарите на Мерцедес, на старта на състезанията, има приблизително 15-16 кг повече гориво спрямо техните съперници. На писта като тази в Барселона, това означава средно изоставане от над 30 на обиколка. Но това е по-малкият проблем. По-големият проблем е, че това допълнително количество гориво товари още гумите, товари още спирачките. По време на самото състезание имаше проблем отново с баланса на спирачките и ако в Бахрейн, където характера на пистата е такъв, че товари повече задните гуми, в Барселона са по-натоварени предните гуми, нещата можеха да се компенсират поне при Хамилтън, в Барселона нещата не се получиха. Още повече, че Пирели смениха своите твърди гуми, връщайки смесите от 2012 година. Всичко това се извърши под така давлението на отборите, които искаха гумите да са по-издръжливи, да има промени в тях. Естествено, тази полемика наистина е в центъра на вниманието. Но само да завърша темата с Мерцедес, тя да отбележа още това, че гумите в Барселона имаха по-нискотемпературни работни прозорци, някъде около 90 до 110 градуса оптимална температура. В Бахрейн беше над 115 за гумите хард, става дума. Това означава, че за Мерцедес бе още по-трудно да работят с тези гуми в сравнение с това, което видяхме в Бахрейн. А там пък пистата беше много гореща и дори по-високият температурен прозорец пак не им позволи да използват по възможно най-добрия начин своите гуми. Сега в Барселона температурата на асфалта не беше много ниска, а това допълнително доведе до невъзможност да работят добре с хард. И вие видяхте, Нико Росберг практически изкара почти цялото състезание, използвайки само меките гуми. Много-много интересна е тази връзка между работата на аеродинамиката при Мерцедес, която е свързана с работата на двигателя. Той се нуждае от по-голямо количество гориво, за да се получават тези ефекти. Поначало двигателя Мерцедес има по-висока консумация в сравнение с двигателя на Рено, например, който използват Red Bull и Lotus. И ако в Мерцедес в момента се откажат, примерно от тези допълнителни 15 кг, които товарят автомобила им, това значи да се откажат от използването на кланда ефекта в дълги серии от обиколките, като няма да има тази консумация, това обдухване назад. Това значи по-ниска скорост. Много-много е сложен целият този пъзъл от елементи, който трябва да бъде напаснат, за да се получи максимално добрия ефект в така като края резултат от постигането на завършването на един състезателен уикенд. Те първо ще трябва вероятно в Мерцедес да потърсят начин как да решат този сериозен проблем, защото ако се лишат от тази аеродинамика, то трябва да се променя напълно колата, всичко да се измени отново, баланса на масите, който е различен при техния автомобил спрямо останалите. Работата на окачването, свързаното хидравлично окачване, толкова популярно напоследък, също трябва да се усъвършенства. Макар че Мерцедес работи по него 2 години, Лотус тази година, само с значително по-малко в времето използване на системата, постигат по-добри резултати. Има на къде да се развиват нещата. Много-много любопитно обаче наистина ще бъде дали в много близко време Мерцедес няма да успе да намерят решение на тези проблеми. И още в Монако, действително на тази писта, където изпреварвания трудно стават, където и миналата година бяха много силни, няма да успеят да спечелят, защото скоростта, която показва Мерцедес в момента, е забележителна. Реално в квалификационно темпо те са с най-бързия автомобил. Ако изчистят тези проблеми с по-високата консумация, нещо, което пък им създаваше проблеми и с темпото в един момент, когато виждаха, че няма да им стигне горивото, то нямаше да им стигне именно поради това, че използват много гориво, за да обдухват дифузиорите. Много интересна тема. Мисля, че си заслужава да бъде проследена в следващите месеци. Още един въпрос пак в тази връзка. Той е на Ангел Павлов,
който ми пише, че според него се е получило хубаво състезание, подобренията в Ferrari, в Lotus видимо сработили по-добре, отколкото тези при Red Bull и Mercedes. За него също е загадка това представяне на Mercedes, но ме пита дали от тук на сетне можем да очакваме рязка промяна в съотношението на силите. Пак в тази връзка и въпроса на Рашид Рашидов, тъй като е прочел, че много голяма част от коментаторите са казали, че обикновено след Гран-при на Испания съотношението на силите не се променя драматично. Дали превъзходството на Ферари означава едва ли не, че те вече са с едни гърди при всички останали. Мисля, че по принцип в миналото се смяташе наистина, че този, който е бърз в Испания, този, който е с предимство в Каталуния, като цяло има аванс в шампионата и с лекота го печели, но тази картина в настоящата Формула 1 вече не е съвършено вярна. Да, в някакви конкретни параметри, примерно във втория сектор, Ферари има много по-добро темпо в сравнение с миналата година, т.е. има много по-добри нива на притискане. Колата на Ферари се развила като аеродинамика и това, разбира се, помага много и при работата с гумите, защото гумите достигат по-бързо оптимална работна температура, след това работят много по-добре. Има подобрение, много сериозно при Ферари, това няма никакво съмнение. Вероятно, стъпката, която е направена при останалите, е много-много по-малка и мисля, че на тях им предстои развитие. Ако сметнем, че Red Bull, примерно, са достигнали някакъв таван, то при McLaren, при Mercedes, при Lotus има още много-много поле за развитие напред, върху което ще е съсредоточено нашето внимание през следващите седмици.